Доброто се посветило нас в 8 сутринта. Обирите на инкасо автомобили се извършват почти сигурно от една и съща група от професионалисти. Това смята криминалният експерт Иван Селов. Според него това, че напоследък случаите са зачестили, се дължи до голяма степен на лоша подготовка от страна на охранителните фирми. Четирима въоръжени и маскирани обраха инкасо автомобил вчера край заведение на автомагистрала Струма. Откраднати са около 500 000 лева. Това е вторият подобен обир за последните месеци край Перник. Просто виждам организирана престъпна група, която очевидно се възползва от слабостите на охранителите. Според мен в тази престъпна група има хора, които са много наясно с това как работят тия фирми. Може би дори има бивши служители на подобни фирми. Не изключвам да има и бивши служители на силови ведомства. Това са хора, които със сигурност нямат свян да използват оръжие и със сигурност биха използвали оръжие, за да отстранят някой от охранителите. Все още не знаем със сигурност дали комбинирането на РНК и векторна ваксина е ефективно. Това казва в денят започва доктор Аспарух Илиев, който ръководи лаборатория в швейцарския град Берн. Ваксината на Янсен показва висока ефективност срещу новите варианти на вируса, като бразилският вариант. Появилата се практика напоследък хората нарочно да се заразяват с коронавирус заради зелените паспорти, той определи като опасна. Това говори, намеква, естествено без категоричност, че може би проблема е в самия тип вектори, но честотата е толкова ниска, че Янсен включиха тази информация в своята, така да се каже, информация на продукта. Бяха одобрени без никакви осложнения, без никакви ограничения от Европейската агенция по лекарства. Що се отнася до умишленото заразяване, горещо препоръчвам това да не се прави. Вируса продължава да бъде вирус със смъртност около 1% и повече. Допълнително осложненията като long COVID, т.е. дългия COVID, трайните осложнения в работоспособността, които се наблюдават в един много голям процент от хора. Смъртността не е единствения проблем, който може да настъпи след болестта. Е опасно и не бива по никакъв начин да се практикува. Излекуваните отново са повече от новозаразените с коронавирус за изминалото денонощие в страната. Това показват данните на един информационен портал. 2002 са новите случаи. Това са 14% от направените 14215 теста. 3935 души са преборили болестта. Починалите за денонощието са 100 души. В болница се лекуват 8435, от тях в интензивни отделения са 786. През изминалото денонощие са поставени 19168 дози ваксини. Така общо вакцинираните стават 676501. С втора доза вече са 143185 души. Над 1500 души са били задържани по време на протести в Русия в подкрепа на Алексей Навални. Данните са на неправителствена организация. Демонстрантите искат освобождаването на критика на Кремъл Алексей Навални, който изтърпява присъда в затвор край Москва. Има опасения за здравето на Навални, който започна гладна стачка преди 3 седмици. Съобщава се и за обиски на помещения, свързани с организацията на опозиционера. Чехия даде срок на Русия до днес на обяд да позволи на изгонените от нея 20 чешки дипломати да се върнат в Москва. Ако Москва не го направи, чешкият министър на външните работи Якоб Кулханек ще одобри намаляване на броя на служителите в руското посолство в Прага. Това съобщи Кулханек след половинчасов разговор с руския посланник в Чехия. Говорителката на руското министерство на външните работи Мария Захарова призова Прага да остави ултиматумите като средство за общуване вътре в НАТО. По думите и с Русия, такъв тон е недопустим. Захарова съобщи, цитирана от ТАСС, че днес разговорът с посланика на Чехия ще бъде продължен в Министерството на външните работи на Русия. В събота Чехия експулсира 18 сътрудници на посолството на Русия в Прага, след като каза, че двама руски агенти са причинили през 2014 година експлозия в оръжен склад в страната. Русия отрече обвиненията на Чехия и на своя ред обяви за персона нон грата 20 служители на чешкото посолство в Москва. НАСА съобщи, че изпратеният на Марс ровър е извлякал първа проба кислород. По-точно, роботът е успял да трансформира въглероден диоксид от атмосферата на червената планета в кислород с помощта на специален инструмент.
Получената проба от 5 грама е достатъчна за 10 минути кислородно дишане. Експериментът е крачка напред към целта в бъдеще да бъдат изпратени хора на Марс. Според данните на НАСА, 96% от атмосферата на тази планета съдържа въглероден диоксид. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Следващата емисия точно в 9. Останете с утрешния блок и Христина Христова. We'll be right back.